90% от раковите заболявания, свързани с рака на шийката на матката, са от човешкия папиломен вирус. Така, други заболявания, това са рак на влагалището, ануса, устната и рака на гласните връзки също има такава връзка, рака на пениса, а напоследък се доказа, че и част от рака на белия дроб е свързан с човешкия папиломен вирус. Какво трябва да знаем за човешкия папиломен вирус? Че са известни над 100 типа. И за 15 е доказано, че могат да причиняват предракови и ракови заболявания на маточната шийка. Както казахме, най-известни са 16 и 18, които причиняват над 70% от раковите заболявания. Останалите типове са свързани с около 25% от тези заболявания. Сега стигаме до момента как може да стане заразяването с човешки папиломен вирус. Засягам този въпрос за това, защото когато има бременност, имунитета на самата жена е снижен и тогава опасността е по-голяма. И до 80% от сексуално активните жени се инфектират от човешкия папиломен вирус в даден процент в даден етап от живота си. Като така характерно е, че в първите 3 години от половия си живот най-много се заразяват младите момичета, тъй като тогава процента на непротектираните полови контакти или на използването на презервативи е най-висок. Инфекциите от човешки папиломен вирус се предават и при сексуален контакт без проникване, т.е. само при допир. Тук по-благоприятното е, че тези инфекции са от нискорискови типове човешки папиломен вирус, които причиняват така наречените брадавици или кондиломи. Те, разбира се, не са толкова опасни, въпреки че са много неприятни и са свързани с така сериозна симптоматика и трябва да се лекуват, защото лесно се предават. Интересно е, че презервативите намаляват значително риска от предаване на тези инфекции, но не предпазват напълно. Именно затова, защото при допир могат да бъдат предадени тези нискорискови типове човешки папиломен вирус. И съответно, каква е прогресията на това заболяване? Това е много важно. Много важно е, че когато заболяването е в съвсем начален стадий на предраково заболяване, тогава е много висок процента на самоизлекуване. Тоест, колкото е по-в начален стадий заболяването, толкова по-лесно се открива и имунитета на жената по-лесно се справя. И когато е в началния стадий, над 57% имаме обратно развитие и съответно самоизлекуване. Тук интересното е, че 80% от всички заразени с човешки папиломен вирус успява имунитета да се справи с този вирус и съответно да се елиминира вируса. При другите 20%, само 5% от тези 100 развиват ракови заболявания, а при другите 15% ние успяваме с нашата намеса и с медикаменти да предотвратиме това развитие. И съответно, колко по-напреднало е заболяването, когато е така нареченото ЦИН-3, вече само 32% претърпяват обратно развитие. Другите отиват към по-сериозно заболяване.
И както казахме, най-висок е риска при най-младите, поради високата честота на половите контакти. И в възрастта 15-19 години съответно риска е най-голям. И затова е въведена и тази вакцинация, която да предотврати риска от заразяване с вируса при първия полов контакт и съответно при тези начални полови контакти. Така. И стигаме до въпроса как да предпазим тези млади момичета, които са бъдещите майки и бъдещето на България от рак на маточната шийка. И най-добрата защита е комбинация от няколко фактори. Значи първото е вакцинация преди започване на полов живот. Известно е, че вече при 12 и 13 годишните момичета е въведена безплатна такава вакцина. Тоест всички, които желаят, могат да им бъде поставена тази вакцина. В по-напредналите в технологично отношение държави, като примерно в Израел, има въведена вакцина и за момчета. Значи и момчетата и мъжете не са предпазени от рак, свързан с човешкия папиломен вирус. Преди малко казахме кои са локализациите на този рак. И другото, най-важното е редовните профилактични прегледи след започване на половия живот. Ако всяко едно момиче след започване на половия живот и съответно всяка жена един път годишно прави своя профилактичен преглед при гинеколога, който е свързан с вземане на цитона маска, но цитона маската има достоверност до около 55-60%. В комбинация с изследването за папиломен вирус, това е един скринингов тест, който се извършва в специализирани лаборатории, процента, при който имаме достоверност, надминава 95% и тогава сме напълно спокойни, че за една година сме протектирани, за да не се заразиме с папиломен вирус. И тук малко повече за скрининга. Значи скрининга е изключително важен. В България се разчита единствено на съзнанието на младите момичета и на жените, които по собствена инициатива или пък по инициатива на своите гинеколози отиват на профилактичен преглед, докато би трябвало това нещо да бъде организирано и да бъде провеждано популационно на цялата популация и тогава риска ще бъде много по-снижен. И стигаме до ползата от тази вакцинация. Има много антиваксинални движения, които казват, че ваксината е много вредна. А в същото време тази ваксина спасява човешки живот. Аз от собствения си опит всеки ден се срещам с рака на маточната шийка и в нашата клиника в Първа АГ болница Света София, онкологично-гинекологична клиника. Всяка седмица, за съжаление, оперираме 2-3 такива жени и тази операция е много драстична и много усъкътяваща за самата жена. И съответно, когато имаме ранна диагностика, намаляваме тези тежки усъкътяващи операции. Когато поставим начална диагноза, дори да се стигне до операция, свързана с премахване на част от маточната шийка, която се казва конизация, пак възможностите за забременяване на жената и за раждане си остават. Значи ние с тази операция не нарушаваме бременността и възможностите за забременяване и износване. Апела е колкото по-рано, толкова по-добре. И как действат самите ваксини? Когато започнаха антиваксиналните движения, основният аргумент
беше, че може момичето да се зарази с папиломен вирус от ваксината. Но това не може да стане, защото това е една вирусоподобна частица, която цели да напрегне имунитета, за да може да се стигне до предпазване, когато този папиломен вирус се опитва да проникне в организма. И много важно е, че тук имаме така наречената вертикална трансмисия. Значи, когато една жена е заразена с папиломен вирус, той може да премине от шийката по вертикала и през околоплодните ципи да стигне и до бебето. Затова е важно да има профилактика. И напоследък са открити и случаи, при които папиломния вирус се открива в плацентата. Папиломния вирус се открива и в пъпната връв. Има и нови, съвсем нови научни съобщения, при които човешки папиломен вирус се открива и в басейни. Има съобщения, че в Италия и в река По има открит папиломен вирус. Това вече нали, в сферата малко на по-скоро на майтапа, дето се казва. Но трябва да знаем, че това е много значимо заболяване. И накрая моя апел е към всички момичета, бъдещи майки и към бременните жени да се профилактират, да посещават редовно женските консултации, за да им бъдат правени изследвания, да бъдат откривани своевременно възпаленията на влагалището и съответно на маточната шийка и да бъдат профилактирани, за да се раждат здрави и хубави бебета. Защото когато една бременност, знаете колко трудно възниква една бременност, колко трудно се износва едно бебе, но поради нечия намерливост, ако се стигне, да речем, до някакво възпаление, до засягане на бебето на околоплодните ципи, до преждевременно раждане, във възраст, която бебето не е годно за извънутробно развитие и живот, тогава имаме загуба на тази бременност, инфекция на майката и всичко това е много неоправдано да се случва в 21 век. Благодаря за вниманието.